Здравейте всички от VBOX 7! Мокнете ме! Здравейте всички от VBOX 7, аз съм на студията 8 и това е едно клипче, в което ще играем Survival Games 3 с мои приятели. Тук мен... Не, ала, тука! Абе, стига сте са цепили, бе! Вие нормални ли сте, бе? Спрете! Абе, ку правите, бе? Вие наред ли сте, бе? Ай, майн са и ти, бе! Така, добре, и сега ще играем Survival Games. Добре, готови? Тръгайте всички! Взимайте очистите, код ви падне и код трябва. Грабите всичко, всичко грабите. Аз не мога отварям чисто. Не мога отварям чисто, мамо. Аз топнах. Аз топнах и знам за тебе, ама... Хора в началото не може да се цепим, чухте ли? Аз не мога отварям чисто. Ами... Не знам, що бе, човек. В принцип може. Сега има крафтинг пред си неща. Да си направим, бе. Мале, то други често имам нещали, бе. Добро утро! Не може, не са цепете тука. Всички тръгвайте, заминайте. Често ти няма нищо, всички тръгвайте. Добре, това съм без нищо, аз не мога да ставя. Така. А, не знаете, нищо не може да чупите нещо, освен лиани, трева и листа. И без гейм мод. Ще ме пукна без тебе. Да, да, ще ме пукнеш ти. Сега първо всички трябва да се отдалечат. Ще пукнеш ти, един много се правиш. Ама не го чупи, не го чупите, не чупите. Това съм на Майнкрафт. И аз така. Имам 12 хляба, бе. Смешка. Да. Аз съм луки стрели. Ами обикаляйте и търсете честове и после като се срещнете са цепете. Аз то можем да събираме и гъби да знаем. Да, и гъби. И гъби могат да се събират. Като се срещнете са цепите. Риба. А, да, може. Попутна и... Виждам някаква дупка. Хората се върнем обаче при това... Скотинан, да, тук се върнем при... А нас колестата на дърветата трябва ли ги чупим? Ами, то по дърветата има неща. Да, да. Па, Наско, Наско, ако се върнем пак да справим нещо... Не, да добре, сега не... Крафтинг тейбла, али пак ли ще можем да се цепим? Не! В кръга никога не може да се цепите. Та, в началото. После като са, после след две нощи... не, всъщност, да, след две нощи са... Ако смати ти дърветата има, аз ги щупя, ле-ле... Дърветата не са чупят! Абе, живо ти дърветата ли чупиш, бе? Е, бе, листата им чупя аз. А. О, намерих и отворих чест. Миш, мили... О, бах. О, намерих го с пирамида, бич плейс. Намерих пирамида. Намерих пирамида, да мада фака. Знаете ли колко неща има там, е, негри? Знаем, бе, негри, аз да качам. Намерих чест с диамантен меч. Браво, ел топагиос! Аз съм тука много близко до един чест. Само дето забрах, той тука ли беше въобще? Аз даже не знам къде резам. Ами... Някакво дърво ще така... Ето го! Най-накрая намерих великолепното местенце. Няма чест, май. Тука малек... Вай, какво нещо има тука, ако знаете. Ето ми Наско. Така. Сега. Намерих чест от броня. О, ти място... О, наче! Ти място го знаем тука Наско. О, златен меч. Тега ти пресъцакане. Ооо, ще знам къде си, мота открием. О, бери, пътушки.
нападал, бил, защото си без брон. Омага, аз за кого седя на едно място и аз не знам. Ай, на мене някой ще пак меч. И тук цяла тутка место остана вечер, не можахме да почнем от сутринта. А, ко че пука, няма зомбита! Ей, пак ще ми е тъм. Голяма раз. Опа, без да искам, ударих една овца. Добре, ама стига да не се е убил. Ако се е убил, си дисквалифициран. О, чест! Айде, една скука да направя. Не я убил, бях на близо. Има тук. Дали ще намерим нещо интересно, интересно, интересно? Чакай, една скука, ти този клип колко ще го правиш, не? Докато свършим? То мога да свърши. Последен, който оцелее. Последния, който оцелее и печели. Това ще му е. Не да се светна малко аз. Хора, след като минат три денонощия, всички ще отиват на спауна. Всички оживели, де. Да, ясно. А, да, бе. А, не, бе, тъй се прави винаги. А, нали? Не. О, да, yes, намерих чест. Местенце с чест. Ко ще има вътре в него? Мамка ми, някой го е обрал мърши такива. А ви сте някой като сметли. Да, мен не ми трябва чест. О, да, и аз намерих. Намерих едно място с автомата. А, ще щупа и листата. Мога да има. Да, бе, какво ще се върма? Джин. Тук водата може да има честове, нали? А, не. По принцип, почти винаги няма. А, търси къде ти искаш. Аз не знам, търси къде ти искаш. Еба се бъга. Някой изчупил дърво от къде най-дърво. Аз тук да се забравям, ари 5 дни нощия в Майнкрафт, верме. Хубаво, ари... Не, 3, 3, 3! 4, 4. 3. 4. Няма, аз съм за 4. 3. Аз съм за 3 дни. 3. О, мале, тук напред, напред виждам селото с честовете. Yes. Мале, вътре, вътре има брони, храни. Как ще умра? Ето го селото, мале, ето сега какво става. Вътре има над 100 неща. Аз съм на един голям мост. О, ти си на моста. Близко ли съм до някой? Не, аз съм до село, до ми село. По мен е съмнявам, че някой е близо да ще. Не, не, няма. Мале, о, я да го убия. Къде си? Живо, бихта! Давай! Да, и Сашо и Живо са дисквалифицира... Т.е. умираха, тъй че те вече не участват. Мале, на едно търти съм. Наско да направи втори епизод! Забрави! Само ти е тупана! Ха-ха! Така. Нека да положим. Наско беше изброенято, иначе му каза. О, да, чест! Еба се дякото! А, хора всички умрели да отиват на спауна, чухте ли? О, да, ябълка, супер ще се взем. Ама, мам. Един диамантен меч да ви кажа аз. Ама, га, дървен меч, за коми е, бе? Тук мен е там съм, тъй че. Къде си, Сашо? За коми е този дървения меч, бе? Аз като спарахме, аз си. Да, бе, и той е, футало, ти тук ли си, бе? Тук съм, бе. Значи, ник тримата, кой ще победи? Не се знае. О, мъгъ! Тък като може си мога да си ям боба. Аз мога да си летя. Живо, после ще пръцкаш. Пляс, пляс. О, мале, човек, момчета, ям хот-дог с пуйка и чили сос. Да, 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 с пуйка! Може. Давай хот-дог с пуйка ще я наврем. Тя е по-голяма от тебе. Абе, не тя пуйка, бе. А. Добре, бе, курвич. Това било много яко, аз не знае. Боба ли, бе?
Не, Боба, бе. Моля, що излезе, бе? Ай, излезе на Майнкрафта. О, да, още един чест. Също се. Не, бе, не, бе. Тука се, той просто... А, хора, не знаете, че може да се обира жито. Че може или не може. А, ето го Наско. Торч. Къде си, бе, Сашо? Няма. Как да се телепортна до тебе, бе? А сега се телепортва, бе. Трепя. Моята броня е хипер слаба, трябва ми някаква броня. Ще лефна с малко хора, ето и само. О, ето го, и Наско. Трябва ми някаква броня! Ха-ха! Ега ти си ялото, той направо център. Е, баси бе, тук имаш един чест. Аз го наричам село от една, две, три, да, това наистина е село хора. Село от идиоти. О, намерих още един чест. Аз се върнах. Ти не играеш вече! Е, нали мога да се разхождам? А, ама нямаш право взимаш нещата от честовете! Не, само проверявам. Само какво има в честовете проверявам. О, ето чест, диамантен меч, диамантен броня. Да, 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 да! Лошива, лошива! Ризница говоря, диамантен меч, диамантен ризница. Ти го там, бе. А, Сашо! Сашо, ти много добре ми подсказвай, човек. Абе, Сашо... Сашо, ти наистина много ми подсказа, нали? Щом се близо до мене? Ти тука се намерил някъде честа. А, тук има... Се какво говориш, ще кажеш си вам някой страшен филм. Йес. Тук има глоустон. Аха! Охо, здравей, Сашо. Аз съм за него, ма. Аре, бе. Защото е в друга къща. А как бе лошива, бе? Манаско, ти много си умен да ти кажа. Не, бе, аз се знаех, че няма чист, просто иска да проверя тъс къща. Да провери се пак, нали? Не, бе, ама той, аз се знаех, че говориш за тъс къща. Тото и дори не е къща. Още сме първата денонощи, ама говорим, че отиваме в базата, ако не сме са такова ли. Ако не сме... Манаско! Мерси. Сега сте показвали какво сте яли тук, бе. Чакайте, устаите на да играем. О, аз напускам сервера. Коментираме какво сме правили на Чао. Що напускаш сервера, напускаш дискусията? А ви? А, ей! Аз съм командира тук. Маш, дойде до вас, знаеш как ще командвам. А, хубаво, аз съм командира, знай че. Абе, човек, говорете, че аз съм... Наистина съм командира тук в тази дискусия. Тоест, в... Ама не си аз ме във сервера. Аха, не съм, не. Не в този, бе. Не в кой? Сещаш ли съм? На дядо Рой. Дето жижа Алнар. Да, ами аз съм и аз съм Алнар. Ама аз съм с повече права от тебе. Ей, хубаво? Не. Аха. Смешно ли? Смешно ли? Единствения сервер, в който седнем, без да е твой. Че знаеш колко ме интересува в кой сервер съм админ, бе? Да. Чест! Ко? Монитор умря. Четири, имам че... Този чест има 4 стрели, 4 дини и едно ендерако. Не знам за какво ще помогне. Монито е умрял, Монито е дисквалифициран, умря. Само киса!
Футало, ние двамата сме. Сериозно ли? Двамата. Да, бе. О, Мария, тук намерих място, където не съм бил. Монето умря ли, бе? Да. Аз съм убих. О, хора, я отивайте на спална. Я отивайте на спална. Всички на спална! Аз съм на спална. Бе, отивам, ма съм далече. Те, че тази чакате. Няма три нощи още, бе. Няма значение, да става по-бързо. Аз съм на спална. Аз идвам. Yes. Чакай с телепорта. Не бе, без телепорт! Не телепортвай никой! Без телепорт, мой да не... Ай, Сашо! Кой го е такова то? Смони, кос... Ти ли щупи крафтинга, бе? Носиш ли, бе, човек? Ами сам аз, бе! Ами кой го е щупил? Не те крафтинга, бе! Е, не ми дреми, бе, аз слагам крафтинга! А, ня... Кой просто го е щупил? Жижа щупил крафтинга. Аз съм аз. То да не... Типа... Ами аз през цялото време летях. Извън спала. Аз ли... като... Аз хора трябва да се оглеждам, така че... Близо ли се до спална, бе? Оцели ли? Ами, гордел. Хубаво. Щото... Щото те чакам с един лък и една приготвена стрела. Ми супер, и аз съм с лук, ама супер много да се бях отдалечил, ти се ще ме дадеш. Мале, на върха на планината на спална има... Има чест, знам! Има чест... Има диамант, обувчици, депажолки, дървен меч, каска... Не, аре още една нощ! Хора, аре още една нощ! Като чу за диаманта и веднага се приспа. Не бе, човек, ама не, наистина, той без ти така, дойде ще мине половин час. О, още един чест открих, много яко. Ало ли, Сашо ляза? Аре кажете ми, като ти е нощ. Ляза, там поздравления. Още една нощ! Къд стане нощ, отиваме на спална. Сега може да търсим още малко. Кажете ми, като дойде нощта, пак аз отивам да звъна на един приятел. Добре. Мамо, как моята конеш са? Обяснявай! Чакай ти малко! Бесене! Така ме разсипа! И аз спечеля! Фак я! Ха-ха! Аз спечелих! И аз съм победител в Survival Games! Почваме да палим слава! Почвайте! Всички почвайте да палите слава! Чакай, къде е ковата? Аз не знех, аз се качвам горе да паля! Ама направите геймод! Я му направите и мен геймод! Може да гърчам скинчета? Не! Айде бе! Не! Забрави! Айде! Направих то бе! А, не, чакай! Готово на геймод си! Я му напоим бе! Чакай бе! Оф, стига бе! Някой друг да го направи! Моля, аз те направих те бе! Че бе сега мързи! Айде, лавата са тече! О, скита коста! А, Моне, отгоре я пускай! Чакай да видя честа, къде е? О, дай тук! Мале, какви неща има в този чест! Байде, пойм геймо! Аз съм победителя! Печеля Survival Games, мамфака! Ай, пескър ме на ченчета! Но... Да, голям кеф, че спечели, аз не мога да откувам, не мога да отварям началните честове.
ти знаеш, ама ти колко други неща намери. Аз нищо не намерих. Намерих един дървен меч, една диня. И аз намерих броня, две такива, два чета бутуши и яблока. Да, аз имах само едни бутуши и туе. За бронята ми, която беше толкова силна, да, ама аз имах задна ябълка, бич. А някой трябва да направи, че твой ник е много сложен. Пускайте лава! Добре, ги е са коса. Ще ми лъпи в сървъра и то ужасно много. Всичко ще гори! Абсолютно всичко ще гори! Често ще изгори всяките неща. Ай, кой гърми тинчета, бе? Мониш... Ни гръмнахме тия спаун. Ай, много сте зле, бе, знаеш как ще лаги се. Мони, не ги гърми. Аз ги гърмя. Абе, не дей, бе, целият сървър ще лаги, бе. Във вини сте добре. Зам. Ти рекордваш ли още, бе? Супер на Майнкрафт, че ми кажеш какво става. Рекордваш ли още, бе? Да. О, ела до мен да гледат тази епична работа. Аз ще напиша тука нещо на стената. Аз ще леча нагоре. Сега почвам. Слабата! Много пусти гръмно още вечичка. Сашко, че ще се самоубия. Сашо, искаш ли излезем? Ами, дай първам. Трябва да се оправя сервера на мога. Не спаля, излезе, бе. Да, бе, само тук да направя магическия напис, който показва моята слава. Аз ще го пръвна. Не, бе, не дей, плиз! Чекни, дей, само да го направя. Добре, че къде си? Ами, тук да направя едно отченцата, който ви гръмни, направо ще пръдни. Една се, кажи с Богом, на 2, на 9-8. Чакай, не ден, не ден! На 9-8, уинър! Аре, бе, хони гърмите. Айде, гърмете! Не, тенчето падна долу! Аро. Айде, уху! И това ще бъде за този епизод. За това клипче, де аз бях Наско 9-8, както и победителя в Survival Games. И това, да, надявам се да ви е харесало. И да, аз горе в лапо. Коментирайте, оценявайте клипа и да, довиждане.